Имам любими моменти от филма, може би така е по-правилно да го кажа. Имам една сцена, която много ми харесва, това е дългия кадър с малката Елисавета и с бабата, но имам любими моменти от филма, имам любими реплики, много ми харесва този момент, в който Михаил казва на Оливър: скоро ще трябва да избираш между боите и апартамента си, и му казва: намери си работа, продай някоя картина или си намери работа, и Оливър казва: не ме обиждай, аз съм художник. И той му казва: тогава бъди такъв. Нали, смисъл, това ми е много такъв стилен момент, че аз съм това нещо, обаче трябва и да го правим. Примерно, ето, аз съм сценарист, обаче трябва и да си осъществяваме сценариите, нали, не само да ги пишем или само да си мислим, че искаме да направим нещо, но и да намираме начин да ги правим реалност по някакъв начин.